Технологичната схема на ядрената централа в Белене се състои от реакторна инсталация Б466 от ново поколение и турбогенератор, съдържащ кондензационна парна турбина и генератор за променлив ток с номинална електрическа мощност 1000 МВт, задвижван от парната турбина. Схемата на централата е двуконтурна. Първият контур е в пряк контакт с топлоотделящите елементи и включва реактор с вода под налягане с номинална топлинна мощност 3000 МВт, 4 циркулационни кръга, главни циркулационни помпени агрегати, главни циркулационни тръбопроводи, парогенератори и система за компенсиране изменението на налягането в контура. Топлинната енергия, получена при деленето на ядреното гориво в активната зона на реактора, се възприема и пренася към парогенераторите от охлаждащата вода, която циркулира по затворения хидравличен контур – реактор, парогенератор, главна циркулационна помпа, реактор. Парогенераторите свързват реакторната инсталация, първи контур и втори контур на централата. В тях се обменя енергия между топлоносителя от първи контур и питателната вода от втори контур, в резултат на което водата от първия контур се охлажда, а водата от втория контур се нагрява и изпарява. Благодарение на надеждното разделяне на двете среди в парогенератора, вторият контур на централата е гарантирано нерадиоактивен. Получената в парогенераторите сухо наситена пара се транспортира към парната турбина по 4 паропровода. Трасето на паропроводите и тръбопроводите за питателна вода преминава през физически разделени помещения с канална структура в пристройката на реакторната сграда. В помещенията е инсталирана и съпътстващата предпазна и защитна арматура на тръбопроводите.